ето ги камбаните. Даже много добри камбани. Дай! Много... Чакай. Ама някакви сте с камбани на тези. Добре! Мога да повярвам, аз след малко тегля. Браво, бе! Дай! Браво, бе! Бати, днеска ги разцепих до камбани. Аз съм изумен от тия камбани, наистина. Сега трябва да фали. Дай! Трябва да фали. Браво, бе! Виж пъти. Здравейте, приятели! Добре дошли в моят нов YouTube канал, в който за пръв път Весо ще ръчка машинките. Аз съм си поканил гост в момента, който да ми помага в това, защото аз не ги разбирам чак толкова много нещата все още. Ще поиграем малко. Лошото е, че се закача да играеш покрай мен, да гледаш на стримове такова. Интересно е, общо взето ще се забавляваме. Правилата за отговорна игра са в описанието, може да ги прочетете и все пак тук сме за забавление. Значи първата игра, защото съм и гост за пръв път и това е първото видео, искам да избереш ти на коя игра ще пробваме да играем. Нещо, аз много обичам плотчета, не знам, че е малко да видя. Първата игра, дето някъде може да изберем, е една от любимите и това е Shining Crown. Тук е само корони, нали? Няма камбани и такива неща. Да, тук няма камбани, тук са само корони, така че сега ще просто тези 1000 лея. Аз викам, ако ги направиш 2-3 примерно, да се ги дръпна. Да си ги дърпаш, да можеш да аз не мога да дръпна на 1200. На 1200, ако смяташ, че 200 лея, като сложиш 1000 лея са окей. Чай сега, тук нали променям доминацията. Деноминация се казва. Деноминация. Така, реално започвам направо от 5 лева да пробвам. От 5 лева, добре. Айде с 5 ще пробваме да видим какво ще стане. Така, за сега нищо. Ето сливи. Сливи 10 лев, защото нищо не е. То нищо не е. Тук вече като си направиш деноминация, може да си пляскаш с спейса такова. Да ти е по-удобно, да. Айде. Ей, сега ще даде, усещам го. Нищо не дава. Заминаха 50 лея и тъй. Да, трябва да пробваш сега, щом толкова време, примерно не е дал, виж сега ти даде вратка. Да пробвам на 10. Да, обаче сега пак тук ти даде вратка. Ще чакам малко. 2, 3, 4 вратки, после въртиш на 10 лея. Така джунджуркаше да може да я бъркаш. Поне не знам дали има такава схема, ама аз така си го мисля. Да кажа. Значи на 900 ще пробвам на 10 лея. Не на 900, сега пробвай на 10 лея. Сега? Yes. Ай сега, давай сега, върти на 10 лея. На 10 чай, че ма дразните с 5 лея, тук където се виждат. Ей така, цак. Ето сега фана грозата на 5 лея, можеше да са на 10 лея. Колко? 20 лея? Да. Много ги знам. Не е добре. Така, айде на 10 лея да пробваме. Добре. Нищо не дай. Тук може, хубаво ще да фани дините, ама тя е 10 линейна, нямаш да фани тая линия. Така. Давай. Спирай ги понякога, да я знам, играй с цак-цак. Айде, петичка! И са петичка. Колко ще даде сега, колко ще даде? Поне 100 левчета трябва да ти яде. Няма, не фана петичка. Добре, нищо ще върна малко. Защото 10 линейна, ако беше 20 линейна, ще да фане петицата. Какво значи, как се разбира тези линейни? Ето ги, 10 линейни ти пише. 10 линейна, 7 линейна. И как разбираш, че е 10 линейна? По какъв начин показва, че е 10 линейна? Виж сега като фани нещо. Дай сега. Фани нещо, фани нещо. Фащам нещо. Не знам, а доста зе. Чакам да фане една вратка, най-вероятно ще я махнем. Ето виж сега, виж линията как върви. Да. Това е една линия. Друга линия ще има така. Това са всичките линии. Ти можеш да играеш на по-малко линии. Да. Виж сега. От тук си сменяш, дай долу на трети чертички. От тук дай надолу с скрола. Така, виж, тук може да играеш и на една линия, ако искаш. На 5, 7, 10. Не, на 10 искам да си. Добре, да. Сега аз ще избера игра. Добре. Аз искам тук. Добре, на бърни хота. Айде, бърни хота ще пробвам. Не става, бе. Що не дава, бе? Спокойно е, чакай. Ти може да изкараш късмета на начинаещия, по принцип. Да, дано. Да, можеш. Ай, сега няма ли да 10 седмички ще ги фани, да. Ще ги фани в 30 лея. Става. 20 лея. Пак нищо. Защо толкова малко дава, бе? Тъсно малко дава. 40 линейна не фаща всички. Оп, ето ги камбаните. Даже много добри камбани. Мирито имаш 200, тук имаш още, почваш с 500. Сега ги убихме. Айде. Дай!
потенциал. Добре, чакай. Много Чакай. Ама някакви сте с камбани на 10. Добре! Майко мила, не Сте с мога да камбани на повярвам. 10 лева. Не мога да повярвам, аз след малко тегля. Вай, Давай. да не ма спре. Дай камбана, бе. Още му мини. Ари, бе. Ай си ктир, ко стана, бе? Добре, бе. Много добри камбани ти даде. Добре, бе. Вай, да много наредя всичките. Айде. Това е много трудно, трябва да направиш 20 камбани. 20 камбани направиш ли? Вай ни дава, край. Последната. Той беше. То дали достатъчно. Ей, колко ще ми е дал? Ми поне 1000 лева са той. Дали, бе? Да. Май не са 1000. Дай така, то сега ще ги обере, можеш с пейса директно да ти ги обере. Браво, бе! 1,4. Брутално! Почти 1,5. Брутално! Човека усети камбаните и влезе на камбаните. Ей, това е! Браво! Добре. Продължаваме. Опа! 2200. Дигнали на 3 тегля. Късмета на начинаещия. Какво ти кажа? По принцип, като ти даде на тая деноминация или сменяш деноминацията, гледаш да въртиш да не е на същото. В смисъл такъв... Оп. Гранда! Да, чакай, не е 160 хиляди. Не е ли? 1000 е. Спокойно. Даже не знам дали не е повече. Чакай да видим. Чакай, пак влязах! Аз съм потресен. И то на хубави пак ли? Аз съм потресен, наистина. Дай! Какъв е Браво, бе! късмет, от? Браво, бе! Какъв е този Браво, късмет, бе! от? Айде бе, какво става тука, Късмета на бе? начинаещия. Какво става тука, бе? Майко мила! Айде, добре, остава поне, остава в играта, добре. Така като даде 10 да може да те остави вътре, е добре. Ай, не ма спрей. Няма спокойно, тя гранда е достатъчно голяма. Аз според мен тук даже може гранда да е 2, щом минора ти е 1000, може едната гранда. Не знам, може и гранда да е 1000. Добре, дай. Ари бе, искам всички да напълня, бе. Нали съм начинаещия късмета? Добре, бе, 200. Ма някой ми дава си по 10, по 20 лева, бе. И то на 10, представи се, играх на по-голям залог. И то 2 пъти поредни ми дава. Не знам. Майко. Само въпросът е сега да ни те спре и не ги спира, не ги събере изведнъж да видим гранда също, като ти го събере долу. Добре, остава, има шанс. Майко. Добре, бе! Стая от. Какви сте с камбания от? Майко, вай, защо само по 100? Който е? Защо да не ми дава камбания по 100? Да 10-20 от. Майко, мога да ги наредя. Значи остават ти 1, 2, 3, 4 места. Ако се умножат по 3... Гърмеш. Да. Обаче мисля, че сега ще ги спре. Еми това е, достатъчно ми даде. Стой да видим гранда колко е. Чакай. 500 е гранда, 500. Добре. Я видим колко да е. Палки. Майко мила! 2 палки е добре, Как стана това, е? 2 палки е добре, да. Добре ти писа, вече си на 4. Аз според мене можеш да ги играеш, да си позволиш от сега. Чай да ги таковам. Ето ги 4. До 3 мога да До 3 можеш да си позволиш и ще си гледат 3, да. Да. Само ако не ми хареса още. Не, възикам се, няма. Не бе, играй си, ама аз смятам, че трябва да махнеш камбаните вече. Добре. Ти искаш яко камбани, не иска да блъскаш. Исках камбани, ама той като гледа май ще играя до 37 стен тук и ще сменя. Колко камбани ти трябва да влезеш камбани? 5, нали 5 трябва. Добре. Не знам колко е хубаво да ги знам тези неща, ама... Аз се кефа, че има баланс. Има. Късмета начинаещия, това е. Не знам, ама тук не ще влиза. Опа! Добре, става. Има шанс, дава ти шанс да ги въртиш. Само, че аз съм забелязал нещо много такова, че като дава във врътките в базова, като дава и не дава камбани, няма да те вкара в камбани. Някаква такава тенденция просто съм забелязал, ама... Ето ги камбаните! Браво! Айде пак влезнаме в камбанириум! Ама са по-слабички. По-слаби са, ама нищо. Важното е, че съм вътре. Макар, че имаш 150. Кото стане.
Ето, оп, камбанка. 10 левчета, 10 левчета. Колкото Да толкова. те върне отгоре да смениш играта, да Пак е смениш, нещо, да. 20 левчета. Другите камбани бяха къде. Бяха много силни. Аз ти казвам, такива камбани постоянно ти дава. Това е. Е огромен късмет да ти дава такива камбани. Оп. Тук 15 камбани, защото е 20 линейна. 15 камбани са ти по 2. Добре, има шанс. Има шанс да ги напълни. Да. Има шанс. Да, има още Добре. Те останаха. Ако е по 2, так му ще забършиш някакви 6-7 лея, нещо такова. Няма да даде. Да. Няма. 300-400 лея. Не знам. По-малко. 400. Да. Добре. Дигна пак. Добре. Няма да играя. Аз малко само ще Да. ги дам. Да проми и това е. Ами тя те вкара, но такова някакво лежерно. Ма де да знам. 4,2, тя даде 400 лея. Малко Колкото да е. и даде, толкова ти върна, така че според мен даже няма... Оп! Какъв Бати, късмет, бе, брат? днеска ги разсепихме Аз съм камбани. изумен от тия камбани, наистина. Ко става, бе? Днеска ги разбихме тия камбани. Бати. То вече Аз съм потресен. Няма да даде. Няма да ти не може да те остави. Оп, добре. Върна. Няма, виж, ето това са камбани, нормалните камбани. Които ти ги дава на тебе. Да. И аз, защото викам, как само по 100 стои нещо такова, седя, викам, какво стана? Добре, тук дайде. Викам, Айде да какво ги стана? напълни сега, айде да ги напълни. Добре. Айде напълни ги, бе. Добре. Няма, това беше пак, това е. Да, това е. Махай. Махаме, няма да стане. Махай. 2 пъти подред ми дава камбани, достатъчно. Добре. Сега как купувам бонус? Сега давай сега на въртката. 300. Добре, купи безплатни за въртане. Тук го цъкам. Да. И даваш отметката. Айде И сега сега да си видим купил какво ще бонус. даде. Айде сега да видим, ще даде или нещо. Не знам. Както му викаш дъртия. Я му викам дъртия, кумата му вика делото. Всеки му вика по някакъв си начин. Добре, имаш множител, това е добре. Добре, оп. Няма нищо. 75 стинки по О, 2 лев, голям 50 гърмеш. убиги. Голям гърмеш. Така, тук няма да ги фане. И тук няма Тук нищо празна. няма. И тук нищо няма. Множител тук трябва да фане нещо. Няма, добре, ужас. Много зле. Добре, тук сега ще се натрупа малко. Но ако пръстенчета са паднат, пръстени ти трябват пръстени. Браво! Добре. 6 лея са пръстени, ти имаш множител 7. О, даже имаш множител 9 вече. Добре, идеално е. Идеално. Ти даде 300 лея, тя ти е платила до сега 100. Дано да ги изби поне. Имаш още 8 вратки. Нищо. Надяваме се. Може да ретригърни, ако се падне още един тук. Ето го! Ретригър. Колко отгоре да ретригър? Браво, мисля, че 5. О, че тук дава. Ето, браво, рядко пада ретригър. 5 вратки, да. Късмета начинаещия, както Наистина, казваш. аз не мога повярвам. Виждаш, Добре. аз го въртя като това дядо. Къде пише колко въртки остане, виждам Ето, отстрани. иди отстрани и тук също. Да. На някои игри не ги пише отстрани. Оп, тук бая даде май, не? Да, ама трябва множител да падне, за да ти даде множител. Разбираш, трябва да има вътре множител, да, разбрах. за да го добави към този. Сега трябва да фърли ръката. Ето го. Ето, добре, Виждаш ли? става. За да може да се трупат към този. Той се трупа. Да. Събират се. Тук добре, имаш 4 Добре, имам множител. 4 Добре. множител, да. Добре, нека се трупа множител. Може да изсипи нещо, Да. поне да си ги изплати като цяло. Изплатен бонус е спечелен бонус, от мен да знаеш. Обаче няма. Ето, добре, синичките, добре. Сега трябваш да фърли. Сега трябва да О, фърли. дай, Трябва да фърли. Браво, бе! Браво, бе! Оу! Ле, Оу! той ще плати. Дай, да плаща. Жълти трябва. Дай, добре, бе! Добре, бе! Червени. Няма да ги даде. Добре, нищо пак бая, Добре, бе! много е добре. О! 280. Айде, избихме, бе! Браво, добре. Айде! Браво, бе! Браво, спейс. Yes, 747, даде и 300. Няма късмет, си е късмет. Това е, направо пълен гърмеш. Късмета си е късмет. Браво, още 5x. А ще имаш още една вратка. Няма още една. Да, 0 са така, да, добре. 784 лея на 300 лея да купиш си е... Много си е добре. много добре. Много добре. Аз обаче не ще да играя.
на тостата си игра. Исках само Добре, бонус дай да назад, купя, добре. махам. Добре, махай. Махам. Искаш още някакъв бонус да купиш? Ами, да. Айде заради мене Ай, замина мечетата, ай, мечетата. Шугаръш 1000, втората игра, долу Тази. история. Да. Колко да я взема? Колкото кажеш ще сложа. Слушай сега, тук да не се объркаш, тук колко пари са? 400. Така. Първия ми лайф и те се обърках и аз 1400. Уверно ли бе? Виж как Вай, виж, да. цъкни на него, няма да го купиш. Не, нищо. Цъкни на него, няма да го купиш. И виж къде стои единицата. Пише 400. Бе. Аз така първия ми лайф влизам и купувам. Викам, ай ще взема за 400, ай ще взема за 200 после. Аз съм дал 1,4 и 1,2 и ми свърши баланс. На 280. Ако ги направя 5, ги тегля на 5 и няма да занимавам с глупости. Добре, окей. Ще Айде, направиш 4000 лева. Колко говориш, бе? Аз сега говориш? съм много доволен от всичко, което се случи. Първа празна. Първа празна, нищо Те няма. спечета оранжевите, сега ще ги фане. Червени няма да има. Ужас, ужас, ужас. Безпощадна. Безпощадна. Много гадната с нищо не даде. Нищо. Ще фане сърцата са там. Кукът фани, то Еми, тъс няма да изби. Тъс няма да стане. нищо няма да изби, да. Добре, аз искам да пробваш един на мадамата. Тъс, как се казваше? Дето и дирижи там някакви работи. Ментал. Ментал. Добре, напиши ментал. Да пробвам. Ментал. Ето я. Ето я ментал. На Ето този бонус. да. Този бонус. Този ти е най-скъпия, да. Натискаш Айде, го. Окей. И сега, давай, окей. И дай сега на 400 и пише вдясно, дясно. Тук. Така, да, така го купуваш. Сега да видим. Всички игри, които са на no limit, така се купуват. Първо го задаваш. Добре, даде ти още една вратка ти даде. Този е доста потенциален, по принцип. Късмета начинаващия. Даже даде екс още от началото 13 вратки. Бягай, бе. Бягай с 50 екс, стоя ли, бе? Бягай като този късмет, бе. Аз нищо не разбирам, бе. Трудна е, тя е трудна за разбиране. Тя май няма да даде нищо като гледам. Уж Да. 50 екса, ама ако ми се падне, то ще е добре. Нали това означава, че? Да, ми се да. падне, 50, ето има го, обаче трябва, ако да имаш тук и тук от тоя, много пара. Аз тук не мога да ги изчислявам никога. Имаше на втория рил, на първия ти трябваше, между другото. Не, и тук няма да даде нищо. Опа! Този 10 Опа, този червения. 10 екс не е малко, Луд. 10 екс не е малко. Ето ти го, сега ще го фане. Фана жената. Леле, фана жената, ама тя няма екс. 100 лея. 100 лея. Малета жена, ако имаше екс. То сега ти го отрежи тука. Айде, бе. Айде, не, бе. Не, имаш бял дроп. Нико? Ще го фанем, а той е слаб. Майко... Да. Нищо. Ментал е игра, която... Да, веднъж ама дава направо Армагедон. Ясно, само дето давахме тук бонуса. Паричките заминаха. Това е. Не са заминали отгоре си. Да. Да, дали там нещо още. 19 лева, последна вратка. Няма. Освен на втори рук, не ти отвори червен. Няма. 137. Ти си човека. Дали малко. Ако даде. Да, бе, да. На 4 тегля. На 4 със сигурност. Хубаво да стегля на 5, ама. Мисля, ако ти забърши един екран тук седмици, хвърлиш боба и тръгваш. Да. Хоп. Няма. Това е. Така си отгоре. Ами добре, това беше. Аз съм много доволен от това, което се получи. Вляхме с 1000 лева, теглиме 4000, така че
бомба 3К се си получи. отгоре, 3К съм отгоре, много добре. Първо си Много си добре. експета начинаещия, много ти отбри даже 3000. Може да се сабскрайбнете за канала, да натиснете камбанката, така ще ми помогнете много, така че машинки можем да направим даже няколко лайв сесии, когато се съберем повече хора в канала, естествено. И така, мерси, че гледахте това видео, виждаме се отново скоро и така, чао!